теб сияе светлина, за която ти не подозираш. И ето, знак във формата на подкаст ти намираш. Вдъхновяваща енергия във всяка дума се усеща. Напътства, мотивира, с лекота те тя зарежда. Как да живеем в хармония, баланс и споделеност, като че само за теб ти отварям в съкровенност. Слушайки, ти своя личен свят разгръщаш и към твоето истинско аз неусетно се завръщаш. Здравейте и добре дошли в подкаста "Осмели се да живееш" с мен, Деница. Това е подкаст за разгръщане на потенциала на всеки един от нас и пътят към живот с повече баланс, хармония и лекота. Нека следващите ни мигове заедно да бъдат вдъхновяващи и магични. Здравейте! Днес, както сте видели от заглавието, ще имаме много важна тема, за която ще си поговорим и ще влезем надълбоко в нея, и това е темата за сравнението. Ще потърсим ключето истина и ще го използваме за трамплин към нашите по-добри версии, като си отговорим на някои въпроси и видим каква роля играе сравнението в нашите животи. Всичко, което споделя, ще бъде, както до сега, част от моя опит и виждания, и както вече съм споменавала в предишни епизоди, ви призовавам да вземете това, което усетите като важно и ценно за вас самите. Ако останете с мен до края, ще получите няколко техники и упражнения за връщане на радостта във вашия живот. Обещавам, че този епизод е пълен с ценни съвети и истории, които можете да вземете с вас и след епизода. Надявам се да ви хареса. Нека да започваме. Усещали ли сте по колко пъти на ден изпадаме в ситуации, в които сравняваме живота си с този на хората около нас, а понякога и на такива, които не познаваме, като например тези в социалните мрежи? Забелязвали ли сте как се чувствате, след като прекарате повече време в тази енергия на сравнението? Аз лично, като прекарам повече време в социалните мрежи, особено в дните, в които не се чувствам в най-добрата си форма, усещам колко бързо и неосъзнато се натъжавам и започвам да изпитвам чувството, че изпускам нещо. Че не правя достатъчно или пък, че нямам достатъчно. Това се случва, защото съм видяла хиляди примери на щастливи и успешни хора, вече живеещи живота, който аз самата искам. Проблемът е, че повечето пъти не можем да уловим напълно ясно какви мисли минават през главите ни, тъй като средно един човек има между 40 и 60 хиляди мисли на ден. Това означава, че когато сме в енергията на сравнението, мисли за това какво все още нямаме, как не сме успели и къде все още не сме ходили, минават само за части от секундата през нашите умове. Често без да ги забелязваме. Но това, което изпитваме, е последващия ефект от тях, а това са емоциите. Те ни заливат и ни карат да се чувстваме доста често негативно. За тях ще си поговорим след малко. Нека сега разгледаме аспектите на сравняване. Най-често се сравняваме с хора в нашата позиция. Тази на партньор, на родител, на професионалист в дадена област, и това са само няколко примера. Понякога го правим на база на някаква тема или качество, като колко забавен, авантюристичен или дори богат може да е един човек. Неминуемо това да знаем как хора в нашата позиция се развиват или се справят, ни помага да осъзнаем дали сме се забавили или сме напреднали по даден път. Ако е направено от здравословна позиция, това дори може да доведе до желание за конкуренция и съответно повече креативност и израстване. На тази база много компании, например, са направили уникални продукти, като например смартфоните. Нямаше да слушате този подкаст сега, ако в ръцете си не държахте един изключително интелигентен мини-компютър, който е плод на много сравнение и конкуренция между компаниите, които са го създали. В същото време обаче, когато имаме неизпълнени мечти и стремежи, успехът и напредъкът на всички останали служат само за едно постоянно напомняне, че ние не сме там, където искаме да бъдем. За себе си съм открила, че когато аз изпадна в състояние на сравнение с някого и си позволя несъзнателно да го издигна на пиедестал,
Сравнението при мен води със себе си един капан, който всъщност е една илюзия. И тя е, че когато отсрещният човек се справя в дадена сфера, то той се справя така с целия си живот. Аз имам чувството, че това е вярно и си изграждам една представа, която е нереална за света. И съответно този човек и това сравнение ме кара определено да се чувствам неуспяла и недостатъчна, и то в повече от една сфера от живота ми. Смятам, че това е изключително разрушителна част на перфекционизма, който много хора носят и е приложима за всяка сфера от живота ни. Този капан, разбира се, когато ни е ясен и успеем да останем осъзнати, може да бъде избегнат или стопиран чрез самото осъзнаване. Защото тогава мъглата, която се създава в съзнанието ни, много бързо се разбулва. Тук е важно да добавя, че често нашите представи са перфектни и утопични и няма да има момент в бъдещето, когато всичко е перфектно и сме готови да направим това, което искаме. Но в този подкаст търсим ключето знание, което можем да използваме, за да отключим поредната врата на пътя си към нашата по-добра версия. И тук ми се иска да ви предложа една версия за това какво ни носи сравнението, което ние можем да превърнем в гориво, вместо в разрушителен пожар. Готови ли сте? Сравнението може да ви донесе негативни емоции. Най-често емоцията, която изпитваме, е завист. Но завистта на свой ред е много, много важна, защото тя е скрития ни потенциал на растеж. Ако виждаме нещо, за което завиждаме, това е нуждата, която ние дълбоко в нас имаме и желаем да развием. Това е уникална възможност за всички, които не знаят отговора на въпроса какво всъщност искам. Ако усещате неудовлетворение от живота, който водите и не знаете в каква посока да поемете, то усещането за завист може да се използва като отправна точка за решението, което вече носите вътре във вас. Тази информация е много полезна, особено за жените, защото те сякаш по-често потулват вътре в себе си собствените си желания и нямат възможността да ги чуят. Но изкръцата завист, която се разпалва от успеха или постиженията на други жени, може да бъде използвана като знак какво точно искат вашите души, мили дами. И ако сте готови да направите следващата крачка, използвайте следващите въпроси, които ще ви задам, за да потърсите надълбоко в себе си какво всъщност желаете. Това е едно упражнение за откриване на собствените ни желания чрез емоцията на завистта. Поемете си дълбоко въздух. Издишайте. Помислете за последния път, когато завидяхте на някого. За какво беше? Постижение ли беше или материална придобивка? Почувствахте ли забравена ваша мечта да се събужда или ново желание да се ражда? Какво ви показаха всички тези мисли и чувства за вашите собствени желания? Това беше упражнението. Отделете време само за себе си и си задайте тези въпроси. Може да си отговаряте на ум или пък да пишете на хартия, като най-важното е да останете насами със себе си, за да истински да видите какво се случва вътре в душата ви. А сега ще ви разкажа за процеса на откриване на едно мое дълбоко заровено желание. Винаги съм се вълнувала, когато наблюдавах момичета, които танцуват латинотанци. Душата ми сякаш трептеше в ритъма на музиката и с огромна наслада попивах всяко тяхно движение. Дълги години и през ум не ми е минавало, че мога аз да съм на тяхно място. За да танцуваш, трябва да започнеш от съвсем ранна възраст, да имаш перфектна фигура, да имаш възможностите да си купуваш костюми, да плащаш за уроци. Всичко това бяха оправданията и пречките в моята глава за сбъдване на тази моя мечта. Не съм усещала завистта, така както я познавам от други ситуации,
Но определено нещо ме теглише силно в тази посока, без да си имам ясна представа как да задоволя това ми желание. Години по-късно, с малки стъпки, започнах да си позволявам да търся в средата около мен начини аз да практикувам танци. Срещнах хора на всякаква възраст, които ходеха на уроци и осъзнаването, че всички пречки, които съм имала, са били само в главата ми, ме заведе до залата по танци. Тогава бях на 19 години на прага да замина след няколко месеца да уча в нова държава. Тренирах танци само няколко кратки месеца, но това беше началото на едно ново, много силно хоби, което след като се преместих, прерасна в страст и тя ме запозна с изключително цветни хора и ме заведе на фестивали в няколко държави. Моята равносметка от тази история е, че аз направих няколко важни стъпки, които сега мога много ясно да видя и бих искала да споделя с вас. Първата е, че установих, че имам влечение към нещо и че го искам много силно. След това си позволих да повярвам, че това нещо е възможно и за мен. За да видя възможния път за реализация, направих следващата стъпка и тя беше да се запозная с хора, които вече бяха постигнали моята мечта и можех да почерпя от техния опит. Направих малки стъпки към сбъдването и като потърсих възможности в средата, в която бях в този момент. Макар да съм мислила, че той може да не е напълно благоприятен за стартиране на нови хобита, тъй като трябваше да замина, тъй като нямах много време, но това беше момента, който съм имала тогава. И за мое щастие съм решила да направя крачката, независимо от ситуацията. Вече споменах, че аз не изпитвах точно завист, когато гледах танцорите, а по-скоро възхищение. И това е също важна следа, защото не винаги сравнението носи негативна емоция. Понякога виждаме нещо в останалите и им се възхищаваме за него, защото смятаме, че в нас липсва. Но то е абсолютно същата точка на растеж и потенциал, както когато изпитваме завист. Като единствената разлика е, че в случая издигаме на пиедестал хората, които притежават това, което ние вече искаме. Тази информация отново ни е ценна и важна за нашето собствено развитие, за нашето осмеляване да живеем. Ако осъзнаем, че можем да видим потенциала в другите само защото той вече е в нас, сме направили първата стъпка. А сега следва да тръгнем по пътя на развитие на този потенциал. И сега ще направим упражнение за откриване на собствените ни желания, но чрез емоцията на възхищението. Ако сте седнали удобно и имате възможност, може да затворите очи, да вдишате, издишате. Има ли човек, на когото силно се възхищавате? Какво точно харесвате в него? Постижение, материална придобивка, качество или умение? Почувствахте ли забравена ваша мечта да се събужда или ново желание да се ражда? Какво ви показаха всички тези мисли и чувства за вашите собствени желания? Това беше упражнението. И нека сега да преминем към енергията на сравнението. Какво е важно да разгледаме в дълбочина? Ние сме същества, които можем да действаме основно от две дълбоки подбуди. От позицията на страх или от тази на любов. Според вас, от коя действаме, когато сме в енергията на сравнението? Тя е, разбира се, тази на страха и това не е вибрация, която искаме да задържим прекалено много. Честотата, в която живеем, когато действаме от позицията на страх, ни кара да се чувстваме, че сме обградени от ограничения, че нещо огромно стои на пътя ни към успеха и че ние сме безсилни да променим ситуацията си.
и приемаме, че тези ограничения имат силата да определят какъв ще бъде живота ни. Ето това е главната причина, поради която избрах тази тема. Защото тя е много по-дълбока от привидното и носи повече пречки по пътя ни. От това да се чувстваме негативно. В този подкаст търсим пътя към нашите по-добри версии, но неминуемо с това да извървяваме заедно крачките към тях, е нужно да премахваме и пречките, които стоят между нас и нашата мечтана версия. Енергията на сравнението е една такава пречка. Ние решаваме позицията и начина, по който ще се развие живота ни, като съзнателно избираме да виждаме и усещаме емоциите си и да ги използваме за гориво в процеса на взимане на решения. Какво става обаче, ако решим да не тръгваме по пътя, който ни се открива след сравнението? Ако сме открили, че изпитваме емоциите на завист или възхищение, но не желаем да развием потенциала си в тази насока. Нека ви дам един пример. Представете си, че имате другарска среща и разбирате, че повечето хора имат свои много успешни бизнеси. Автоматично се сравнявате с тях и осъзнавате, че сте посветили последните години на вашите семейства или партньор и сте оставили работата, кариерата и потенциалните бизнес възможности на по-заден план. След кратко размисляне си казвате, че така сте решили, добре сте си, но вътрешно изпитвате неудовлетворение, защото има малка част от вас, която се пита какво ще да стане, ако имахте техният живот. Единият начин е да се утешавате, като си обяснявате, че те нямат това, което вие имате. Любящ партньор, стабилна работа, прекрасни приятели, здрави семейства и това са само няколко примера. Но всъщност полезният и здрав начин да променим мислите си и съответно емоциите си е чрез осъзнаване, че ние сме избрали правилния път за нас, че сме взели правилните решения в момента, в който сме го правили и да се обърнем към благодарността. Истинската, дълбока благодарност за това, което вече имаме. Напомняне на това, което ние сме постигнали, защото дълбоко сме го желали и признателност, че сме получили възможностите, които сме имали. И естествено предизвикателствата по пътя си, за да може тази версия от живота ни да се случи. Ако искате да научите повече за благодарността и това как аз я практикувам, можете да чуете предния епизод. Както чухте досега, нито аз, нито вие сте имунизирани срещу сравнението. Но когато аз започнах да превръщам тази енергия в мотивация за собственото си развитие, нещата силно се промениха. Запомнете, вие пишете своята уникална история. И ако има някой, с който да се сравнявате, колкото и клиширно да звучи, нека бъде с човека, който сте били вчера. Следващия път, когато усетите, че се сравнявате с някого, направете пауза и се задайте въпроса: как мога да използвам това като вдъхновение, а не като спирачка? Вместо да се обезкуражавате, намерете начин да израснете. Споделете ми как се чувствате след като приложите някои от техниките в епизода. Ще се радвам да чуя вашата обратна връзка. Ако този епизод ви е помогнал да погледнете на сравнението по нов начин, споделете го с някого, който обичате или който може да има нужда от тази промяна. Благодаря ви и до нови срещи!